Съхранението в облака работи като дигитална раница, в която можем да пазим всичките си снимки, видеа и документи онлайн и да имаме достъп до тях по всяко време и от всяко място. Това е супер удобно. Освен това, онлайн съхранението обикновено е безплатно или става все по-достъпно, тъй като има много доставчици. Но какво е необходимо, за да се съхраняват и обработват всички тези данни в облака? Необходими са така наречените дата центрове, които вече са над 10 000 по целия свят. В тези сгради работят хиляди мощни сървъри. Проблемът е, че тези сървъри се загряват много, тъй като трябва да управляват множество връзки едновременно. За да се поддържат хладни, са необходими големи охладителни системи, които консумират много енергия. Въпреки че има нарастваща тенденция към използване на възобновяеми енергийни източници, и вие като потребител можете да помогнете да се предотврати изграждането на още десетки хиляди дата центрове. Как? Една проста възможност е да съхранявате снимките и видеята си на USB флашка, вместо в облака. Това е малка промяна, но ако много хора по света го направят, ще има голям ефект. Освен това, превърнете в навик подреждането на облачното си пространство и изтривайте файлове, от които вече нямате нужда. По този начин всички можем да помогнем за намаляване на енергийната консумация.